Здравейте! Вие сте с предаването Имотите по Bloomberg TV България. Днес ще направим обзор на състоянието на жилищния пазар в Европейския съюз към третото тримесечие на 2023 година. Ще ви покажем и интервю с Хари Мюлер, управляващ партньор на компанията Кюбо от Нидерландия. Дружеството произвежда иновативни системи за обмен на топлина, използващи водата след душовете. През 2023 година жилищният пазар в Европейския съюз продължи да понася негативи от високите лихви и намалялата активност при жилищното кредитиране. Осреднените данни за всички 27 страни в общността показват, че цените през третото тримесечие на миналата година са нараснали с минималните 0,80%, след като през първото тримесечие отбелязаха спад с 0,70%, а през второто имаха незначителен ръст с 0,40%. За периода юли-септември спад в цените на тримесечна база се наблюдава в 6 държави – Люксембург, Финландия, Германия, Латвия, Естония и Унгария. В други 7 държави се наблюдава задържане на цените или лек ръст до 1%. Това са Словакия, Словения, Кипър, Франция, Чехия, Хърватия, Италия. А по-значителни ръстове на тримесечна база има в Полша, Румъния и Дания. Жилищният пазар в Германия е сред най-пострадалите. Данните на Бундесбанк показват, че броят на сделките с апартаменти започна да намалява бързо още през 2022, когато стана факт рязкото увеличение на лихвите по ипотеки. Тенденцията продължи през първата половина на 2023. Това даде основание на института Гевос, базиран в Хамбург, да прогнозира, че за цялата 2023 ще има не повече от 592 000 покупки на къщи и апартаменти. Очаква се това да бъде най-ниската активност на германския жилищен пазар от 1995 година. За сравнение, през 2021 сделките с жилищни имоти в Германия са били близо 940 000. Жилищните цени в Германия отбелязват спад за пето поредно тримесечие, като кумулативното понижение на цените вече е над 11%. Основни фактори за това са по-високите лихви по ипотечни кредити, инфлацията и намалялата покупателна способност на германците. По данни на ЕЦБ, средната лихва за нови жилищни кредити в Германия през ноември 2023 е 4,22%, докато две години по-рано беше 1,32%. Увеличението е с близо 3 процентни пункта. Парадоксът е, че Германия е с един от най-ниския процент на населението, обитаващо собствен дом. Близо половината германци, 53%, живеят под наем, а наемите не спират да нарастват. В същото време няколко милиона чужденци са мигрирали в Германия за 10-те години между 2013 и 2022 и нуждата от жилищен фонд нараства. Правителството на Олаф Шолц си беше поставило за цел в страната да се строят по 400 000 нови жилища годишно, но в последните месеци изграждането на нови къщи и апартаменти в страната намалява по ред причини, най-вече заради по-високите лихви, нарасналите разходи за строителство, правилата за защита на наймателите и спирането на субсидиите за енергийно ефективни нови сгради. Прогнозата на главния икономист за Германия в ING Карстен Бжески е, че през 2023 година ще бъдат завършени не повече от 250 000 нови жилища. Пример за тежката ситуация в жилищното строителство е случващото се с германската компания Vonovia, най-големият притежател на жилища в страната, с близо половин милион единици. Неотдавна дружеството обяви, че планира да продаде бизнес имоти за 3 милиарда евро, за да намали дълговото си бреме. Финландия е друга европейска държава, в която има сериозен спад на жилищните цени с 2,70% за третото тримесечие и с 7% на годишна база. През лятото на миналата година финландската икономика отбеляза най-големия си спад след пандемичната 2020. Брутният вътрешен продукт на страната се сви с 0,90% на тримесечна база, като фактори за това са негативните тенденции в износа на страната и нарасналите лихвени разходи за бизнеса. Икономисти, включително от Централната банка на Финландия, прогнозират плитка рецесия за страната през 2023. Повишението на основните лихви от ЕЦБ достигна бързо до кредитополучателите в страната. Средната лихва по нови жилищни кредити в Финландия се увеличи от 0,72% през юни 2021 до 4,39% през ноември. Засегнати са и хората с стари кредити, защото над 95% от ипотеките в страната са с променливи лихви, а това отнема разполагаем доход и удря по разходите за потребление.
Едно от големите предизвикателства в финландската икономика е активността на жилищното строителство. От Конфедерацията на финландската строителна индустрия прогнозираха, че през 2023 ще бъдат започнати около 16 000 нови жилища. Това е над два пъти по-малко от имотите, започнати през 2022. Заради срива на строителството, броят на завършените нови жилища в следващите години има опасност да падне до нива от 40-те години на миналия век, предупреждават от Конфедерацията. Спадът на жилищните цени в Финландия последва този в други скандинавски държави, като Дания и Швеция. Продажбите на апартаменти и къщи в Дания отбелязаха рекордния за Евросъюза срив с 32% през 2022. Това доведе до понижение с над 10% на жилищните цени през второто полугодие на 2022, преди цените да се стабилизират в началото на 2023 и да отбележат ръст от 3,10% през третото тримесечие. Строителната криза не подминава и Франция, втората по население страна в Европейския съюз. Разрешенията за строеж на нови жилища намаляват с 28% към юли миналата година. От миналата есен страната, която се готви да посрещне летните олимпийски игри това лято, отбеляза три поредни тримесечия на спад на жилищните цени, но все под 1%. През третото тримесечие понижението на цените спря, но предстои да видим дали това е трайна тенденция или спадът ще продължи. Някои източноевропейски страни, които са в Европейския съюз, но са извън еврозоната, средните лихви по нови жилищни кредити достигнаха в средата на миналата година нива от 7-8 и дори 10%. Това се отнася за Полша, Румъния и Унгария. Въпреки това цените в Полша не отбелязаха спад, тъй като на пазара се яви друг силен фактор, който поддържаше силното търсене – украинските мигранти, които напуснаха родината си след началото на войната. Полша, например, те бързо се превърнаха в най-активната група чуждестранни купувачи, заемайки близо 40% дял от тези сделки още през 2022. От 1 юли 2023 година полското правителство въведе и специална програма «Сигурна ипотека», с която субсидира купувачите на първо жилище в страната. По този начин те могат да се възползват от 2% фиксирана лихва за първите 10 години на ипотечния заем, която се гарантира от държавата. Условията са три. Кандидатите да са на възраст до 45 години, преди това да не са притежавали друго жилище и крайната цена на закупувания имот да не надхвърля определена сума. Само за първите 6 месеца над 94 000 души са поискали да се възползват от схемата. Като прибавим към всичко това и недостига на ново строителство в Полша, едва ли е изненада, че цените на жилища в страната нараснаха с 4,5% през третото тримесечие на миналата година, а на годишна база увеличението е с 9,30%. Здравейте, господин Мюлер, и благодаря, че сте с нас. Благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук. Компанията ви разработва и произвежда системи за обмен на топлина. Каква е вашата иновация? Нашата иновация е, че използваме енергията от отпадъчните води, които изтичат от домовете ни. Семпла, но иновативна система. Как точно се случва това? Разкрийте ни тайната. Когато си вземате душ, обикновено използвате топла вода с температура 38-40 градуса, за да ви бъде комфортно. За затоплянето на водата обаче трябва много енергия. За да загреете 1 литър вода с 1 градус, се нуждаете от над 4 килоджаула енергия. Помним това от уроците по математика преди години. Така за един душ се изразходват близо 12 500 килоджаула енергия. Може да се преизчисли и на 3,48 киловатт-часа за всеки един душ. Говорим за топлата вода, която се използва при душ. Щом се изкъпете, водата се стича на пода и после по канализацията изтича от жилището. Ние направихме топлообменник, който представлява една тръба с дължина 2 метра. Когато водата от душа изтече през тръбата, поставяме около нея друга по-голяма труба, направена от мед. Има едно малко пространство между двете тръби, което свързваме. След това има отстояние, а после обгръщаме потока на използвана вода, който отива към вашите нагревателни уреди. Те загряват водата за душа до 40 градуса. Всъщност, загрявате до 60 градуса, а после тя се смесва и става 40 градуса, така работи системата по принцип. В този случай нашето оборудване подава на нагревателните уреди предварително подгрята вода. Това е причината да се използва само 40% от нужната енергия за достигане на съответната температура.
Така спестявате 60% от енергията, която нормално се изразходва при душ. 60% от 3,5 кВт-часа за всеки душ. Какви материали използвате за производство на тези топлообменници? Копър. Мед. Това е много добър метал за пренос на топлина, за топлопроводимост. Медта е чудесен материал, който може да се използва повторно. Ако една сграда бъде демонтирана, може да вземате системата и да я използвате в друга сграда. Ако се наруши целостта на системата поради една или друга причина, отново ще остане чист мед. Металът е ценен. Всеки би могъл да го занесе до пунктовете за изкупуване и да получи пари за него. Системата я има. Освен това, медта може лесно да бъде рециклирана. Така че ние използваме мед, защото наистина харесваме този материал. Имате ли проблеми, свързани с цената на медта, с веригите на доставки? Медта е ценен метал. И ако нещо се случи в световната икономика, цените нарастват или намаляват. В повечето случаи цените се вдигат, разбира се. В нашия продукт има 7,60 кг мед. Ако цената на метала нарасне от 800 на 900 евро за 100 кг, това ще се отрази в по-малка степен на тези 7,6 кг. Защото разходите за труд остават същите. Ако цената на медта се увеличава, това се отразява в цената на нашия продукт, но не е осезаемо. Бихме предпочели цената на метала да остане ниска, но няма да е катастрофа, ако се вдигне. Къде е приложението на тези топлообменници, които произвеждате? Само в пасивни къщи ли? Не, те намират приложение във всяка къща. Пасивната къща е много добър начин за строителство. Много регулации се отнасят за пасивната къща, но те не могат да обхванат всичко. Регулациите се напасват към съответната държава. Нашият продукт е високо оценен в списъка с материали и решения за пасивни къщи. Той е използван при строителството на пасивни къщи, но не само. Използва се във всички типове къщи. Във всяка държава има различни регулации. В държавите, в които оперираме, има строителни регулации. Вашата къща трябва да покрива определени изисквания, включително и за енергията, за възобновяемата енергия. Нашият продукт често е предварително одобрен. Щом е одобрен, на практика той идва с сградата, но може да се влага и в други къщи, които не са пасивни. В действителност, само 10% от това, което произвеждаме, се използва за пасивни къщи. Всичко друго се влага в нормални сгради, също качествени, но не покриващи определението за пасивна къща. Какво ще кажете за цената на тези системи? Колко ще струва да си обзаведа една баня? Заедно с инсталацията всичко ще излезе около 600-650 евро. Но инвестицията е еднократна. Системата ще бъде в къщата. Няма да я виждате. Дори няма да знаете, че е там, ако не ви кажат. Няма части, които подлежат на смяна. Не ползва електричество, за да работи. Това е само една тръба в дома ви. Инвестирате веднъж и това е. 20, 30, 40, 50 години, колкото и да има вашата къща, тази система ще бъде част от нея. Какво трябва да знаят ползвателите на тези системи по отношение на инсталацията и поддръжката? Крайните ползватели, хората, които обитават къщата, не трябва да знаят нищо, не трябва да правят нищо. Това е просто една тръба. Не знам вие какво правите с канализационните тръби във вашата къща, но предполагам, че не правите нищо. Живея в стара кооперация и имаме проблеми с канализационните тръби. Съжалявам за това. Ще кажа отново, крайните ползватели, хората, които обитават къщата, не трябва да правят нищо. Проектантът трябва да предвиди, че топлообменникът ще бъде поставен на съответното място и строителят трябва да го изпълни според избрания вариант. Това означава, че инсталацията трябва да бъде изпълнена по проект и да бъде избран един от трите варианта. Понякога е по-подходящо да бъде избран един или друг, така че строителят трябва да постави системата според заданието на архитекта или на проектанта. Къде се намира производствената ви база? В град Емен в Нидерландия. Това е в източната част на страната. Използвали ли сте европейско финансиране на определен етап проекта? Не, не сме използвали европейско финансиране все още. Възможно е да го направим в бъдеще. За определени етапи сме използвали финансиране от нидерландската държава, което в някаква степен може да се смята за европейско финансиране. Но основната част от средствата сме осигурили сами. Какво
какво е годишното ви производство? Дайте яснота за мащаба на вашия бизнес. Миналата година произведохме около 12 000 изделия. Започнахме от 3 000 на година и постоянно растем. Тази година се готвим да произведем 30 000 изделия, а за следващата година плановете ни са за 55 000. Как очаквате зелените цели и амбиции на Европейския съюз да се отразят на вашите продажби? Очаквам ефектът да бъде много положителен. Ние си партнираме с работните групи, които захранват с информация строителния комитет на Европейския съюз. Там темата е до никъде. Те може да познават дейността ви, но ако сте само една компания, която произвежда даден продукт, няма да ви подкрепят. Към това производство вече има интерес от различни държави, защото няма никакъв смисъл да губим енергията от отпадъчната вода. И други компании се насочат към това производство. Сега ние сме част от тази група и там работим заедно, за да покажем на света, че е лудост тази енергия да отива на вятъра. Толкова е лесно да бъде използвана, а и не е скъпо. Смятам, че това трябва да бъде задължително. Нямам предвид, че всеки трябва да купува моята тръба, което би било чудесно, но трябва да е задължително. Не е добре в днешно време да се прахосва каквото и да е. Както вентилацията на въздуха става задължителна, това трябва да се случи и с топлообменниците. Нека да го направим и за отпадъчната топла вода. Защо не? Толкова е просто. Какъв е вашият коментар за новата европейска директива за енергийните характеристики на сградите, която е на финален етап от приемането й? Мисля, че бе свършена добра работа. Въпреки, че на този етап още не се оценява достатъчно потенциалът за използване на енергията от отпадъчна топла вода. Но това е процес, който започва да се случва. Те започват да виждат ползите, които ви споделих. Тези регулации обаче се развиват бавно и с основание, защото принципът там трябва да бъде три пъти мери, веднъж режи. Но виждаме, че все повече хора, от които зависят регулациите, разбират, че това е добър начин за пестене на енергия и намаляване на въглеродните емисии. Казахте, че има специална нормативна уредба в някои европейски страни, която ви позволява да правите добър бизнес. В кои европейски страни имате най-големи продажби? В момента най-големият ни пазар е Обединеното кралство. Нидерландия винаги е голям играч, но Обединеното кралство има съответните регулации. Това означава, че възобновяемата енергия се цени. Това е най-лесният и бърз начин да намерите стойност срещу парите ви в момента. Имате ли конкуренция в производството на иновативни топлообменници? Да, разбира се. От кои страни? Китай? Все още не от Китай, но имаме конкуренция от Португалия, както и от Испания. В Нидерландия също имаме конкурент в нашата област. Така че да, имаме немалко конкуренция. Какви ще бъдат жилищата на бъдещето според вас? Ако на никой няма да се налага да плаща за дома си, тогава всички ще искат да живеят в много удобни жилища. Сега говорим за енергийна ефективност, за пари. Това е важно, разбира се. Но бъдещето на домовете ще се определи от това, че всички искаме да живеем в комфортни жилища. Жилища с приятна температура, в които не е много скъпо да се поддържа тази температура. Жилища, в които ще можеш да си вземеш приятен душ на възможно най-ниска цена. Хората ще търсят комфортни домове. Смятам, че енергийният преход, в който се намираме, е насочен основно към намаляване на въглеродните емисии. Ние правим всичко възможно да постигнем възвръщаемост на инвестицията, каквато има при нормалните жилища. Когато постигнем това, всички жилища ще бъдат енергийно ефективни. Те ще са по-близо до стандартите за пасивна къща, но ще са комфортни. Не мисля, че трябва да използваме по-малко енергия, за да живеем на студено и да се къпем със студена вода. Трябва да правим жилища, в които ще имаме същия комфорт за по-малко пари или за същите пари като при нормално жилище. Не сме много далеч от това. Последните 10-15 години терминът пасивна къща стана много популярен в Европейския съюз. Напоследък се говори за енергийно позитивни сгради, които произвеждат повече енергия, отколкото абсорбират. Какво е мнението ви за тях? Скъпи ли са тези сгради? Какво би се случило, ако всички сторим това? В Нидерландия, например, всички си сложиха соларни панели на покрива, стига да имат такава възможност. Започна да се произвежда толкова много енергия, че електропреносната мрежа не можеше да я поеме. Такава е ситуацията в момента, а фокусът трябва да бъде «не губете енергията». Вашите родители са ви казвали да затваряте прозорците през зимата, за да стоите на топло.
Защо не правим това и с топлата вода в домовете ни? Сега просто я оставаме да изтече. Приемаме, че трябва да изразходим голямо количество енергия, за да се изкъпем с топла вода и после тя изтича в канала. Мисля, че ако произвеждаме много повече енергия от соларните панели и други източници, тогава няма да има значение, че водата просто изтича в канала. А това не е правилно. Според мен трябва да се придържаме повече до идеята за пасивна къща и да строим качествени домове. Това е. Просто да строим качествени домове и да не разхищаваме енергията. Това е правилната посока, по мое мнение. Не трябва да се опитваме да произвеждаме енергия от каквото можем и после да я прахосваме. Това не е добре. Господин Мюллер, благодаря ви за това интервю. Беше удоволствие. Благодаря. Това беше всичко в предаването Имотите за днес. Бъдете с нас точно след седмица.